От векове една тайнствена книга, наричана книга на промените или Идзин, вълнува умовете не само на китайските, но и на много други мъдреци от Азия и Европа. Книгата на промените е по-стара от Библията и халдейската книга на числата. Около нея е изградена цяла традиция на древните оракули, астрологията, нумерологията и езотеричните практики. Според древните китайци, борбата на противоположностите Ин и Ян и техните неизброими трансформации с времето води до неизбежна промяна. Векове по-късно тази идея е подета и от Хераклит, който казва: всичко тече, всичко се променя, както и никога не можеш да стъпиш в една и съща река. Казват, че самият Конфуций изучавал книгите на промените над 50 години и толкова интензивно се занимавал с нея, че връвчиците, съединяващи бамбуковите пластинки, на които била написана, 3 пъти се късали от употреба. Великият китайски философ споделял пред учениците си, че ако разполага с още 50 години, пак би ги отдал на Идзин. Толкова ценна била тя за него. Дали някога ще успеем да разгадаем мъдростта и мислите на тези, които са създали това гениално произведение, или те ще си останат за нас люспици от душите на древните хора, както се казва в популярните даоски притчи? За създател на книгата на промените традиционно се счита митичният първи китайски император Фуси, живял през 3-то хилядолетие преди Христа, който създал също така писмеността, календара и брачното законодателство. В старинните текстове се казва: в древността Фуси бил император на Поднебесната империя. Като гледал нагоре, съзерцавал образите на небето. Като гледал надолу, съзерцавал образите на земята. Съзерцавал рисунки на птици и зверове. Давал им земни подобия. Близкото взимал от себе си, далечното взимал от вещите. Така започнал да създава 8-те триграми, багуа, за да проникне в просветление дух на Д, добродетелта и постигането, за да класифицира свойствата на множеството неща. В тази подредба на мистичните триграми е тясно застъпена и теорията за двете космични сили, Ин и Ян, 5-те стихии в природата, Усин, от древната китайска натурфилософия, и взаимодействията между небето, земята и човека. В класическия трактат Хуан Ди Ней Цзин се казва: това, което се явяват Ин и Ян, това е дао на небето и земята. Това са основните принципи на всичките неща. Това са родителите на промените, начало и същност на живота и смъртта, съкровищница на духа и вселената. Следващите генерации майстори на езотеричната мъдрост, даоси, будисти и конфуцианци, разработват и развиват детайлно теорията на Идзин, като космогония, философия, нумерология, геомантия, фъншуй и наръчник за владетелите. Книгата на промените намира особено място в даоските магически практики, медитацията, традиционната медицина и тъй наречената вътрешна алхимия, където с нейна помощ се кодират сложните психофизически процеси, извършващи се в човешкото тяло, и енергийните му връзки с околната среда и космоса. Класиката казва, че има 4 начина за възприемане на Идзин, или това са 4-те пътища към съвършената мъдрост. Благородният човек, Цзюн Цзъ, в период на покой съзерцава образите и вниква в афоризмите, а във време на действие той наблюдава изменчивостта и вниква в същността на предсказанията. Така древната китайска книга на промените става трансцендентална, надхвърля обикновените неща и добива универсален характер, приложимо към всички сфери на човешката дейност и духовни стремления. Господин Хинков. Добър ден. Благодаря за поканата. Днес ще разговаряме на темата древната книга Идзин или Иджинг. Поправете ме където греша. Колко древна действително е тя? Говорим за версии от 3000 до 10 000 години и повече преди Христа. Това е действително
най-старата книга, може би, в света. Според версиите, които съществуват в Китай, има 3 версии. Най-близката до нас е 3000 години преди Христа. Това е прието от учените от цял свят. Другите 2 версии минават за покривни. Едната е, че е създадена 7000 години преди Христа, а другата е вече страхотна, 1 милион години. Кое е верното, един Бог знае. Проблемът е, че тази книга не е китайска. Тя е внесена в Китай. Но кое е внесено в Китай, кое е китайско? Това трябва да се изясни веднага. Символиката е внесена в Китай от Фу Си и неговата сподвижница. Обаче текстът вече е китайски. И текстът е написан най-малко 2000 години след като се е появила символиката. Така че за 2000 години всичко може да се случи. Това е основното. Какво в действителност за вас се представлява загадката И Чинг? Гадателна книга, философски трактат, календар, наръчник на владетеля как да управлява, езотеричен текст, система за хармонизиране с космическия ритъм, нещо друго или всичко това? Всичко. Цялата работа се крие в това, че първичният текст, т.е. символиката, обхваща всичко. А пък те не са същи като нас в момента и те търпят много тълкования. Но символиката е неизменна. Тя е основата. Ако се разбере символиката, ще се разбере и горе-долу и какво е казано. Дали това не са някакви кодирани знания на цивилизации, съществуващи преди потопа? Вижте, известно е, че според легендите Фу Си идва заедно с една сподвижничка Нюла след един потоп в Китай, за да даде култура на останалите хора, които са преживели потопа. Така че той носи култура със себе си. Откъде идва тази култура, един Бог знае, не може да се каже със сигурност. Известно е, че тя е разпространена в Централна Азия, известно е, че и в къде ли не, в целия свят. Така че той е донесъл символиката. Той всъщност донася 3 неща в Китай. Първо, донася материална култура, как да се оправят, как да строят, как да се справят с бедствието, наводнение и какво ли не. Това е материалната култура. Второто е, той внася език, т.е. внася им азбука, за да могат те да пишат. А за най-просветените внася вече И Чинг, които са много малко на брой тогава.